Здравейте! Добре дошли на виртуалния тур на апартамент за продажба, който се намира в Княжево. Влизаме в мокрото помещение първоначално, следва кухнята, напълно обзаведена и оборудване. Пода е теракот, радиаторите са чугунени, има отопление на газ. Тя е свързана с трапезария или дневна част. Тук пода е паркет, естествен. Имаме изход към голям балкон. Дограмата навсякъде е алуминиева, многопластова. Преминаваме към спалните помещения. Преди това имаме едно сухо. Следва баня тоалетна. Доста голяма е, с душ кабина. Едната от спалните. Да излезем на балкона. Ето е терасата. Наистина приятна за маса за много хора. Виждате. Пода тук също е естествен паркет. Следва другата спалня. Тя е с обзавеждане, от което липсва само гардероб и някакво шкафче. Ето обзавеждането. Това беше кратката разходка из апартамента. Ако желаете и офертата ви е заинтересувала, можете да дойдете на оглед на място.